Здравата околна среда е по силите ни. Този факт е толкова по-истински, колкото по-съзнателни сме, че нашите ежедневни дейности генерират отпадъци във все по-големи количества, право пропорционално на степента на развитие, постигната в даден момент. Ако не го направим ние, няма кой друг да почиства, да поддържа и да пази чиста и здрава околна среда.
Да вземем пример от контейнерите от ПЕТ – полиетилен тетрафалат, полимер, извлечен от петрол. За производството на 1 кг материал ПЕТ се използват приблизително 2 кг петрол и значителни количества енергия. Естественото разлагане на пластмасата продължава над 600 години, но от 10 рециклирани петове може да се направи една тениска или 1 квадратен метър килим, а от 50 петове може да се направи един пуловер. Производството на пластмаса използва 8% от производството на петрол в света. Ако рециклираме пластмасата, ще се редуцира 2,5 пъти генерирането на въглероден диоксид. При рециклирането на 1 тон пластмаса се спестяват до 800 тона суров петрол. При дозите на алуминии те се рециклират в размер на 100%. Един телевизор може да работи 3 часа непрекъснато с енергия, спестена чрез рециклирането на една алуминиева кутия.
В противен случай, една доза алуминий се разгражда за около 500 години. Рециклирането на 1 тон стомана намалява с 86% емисиите на газ във въздуха и редуцира с 76% замърсяването на водата. Рециклирането на 1 тон стомана води до спестяване на 1,5 тона желязна руда.
Хартиените опаковки са извлечени от целулоза. Рециклирането им спестява милиони дървета годишно. Целулозното влакно се поврежда след 4 цикъла на рециклиране, т.е. чрез разделното събиране един и същ материал може да се въведе 4-5 пъти в икономическата верига. Картонената опаковка, използвана за прясно мляко и сок и амбалаж, фабрично съставен от хартия картон с най-добро качество, съдържащ алуминиев, защитно алуминиево фолио и пластмаса. Предвид изключителното качество на целулозното влакно, от което са направени тези опаковки, разделното събиране и рециклирането им са изключително важни. Статистически, при отпечатването на един вестник с голям тираж се използват 3000 кубични метра дърво, т.е. 1500 дървета на възраст 50 години. Или е нужно едно 15 годишно дърво за производството на 700 хартиени торби. Така че всеки тон рециклирана хартия спасява 17 дървета. Трябва да се знае също, че при рециклиране се използва по-малко енергия и по-малко вода, отколкото при производството на хартия директно от дървета. Нещо повече, 1 тон рециклирана хартия предполага и намаляване с 27 кг на вредните вещества, изхвърляни в околната среда. Стъклото се нуждае от 1 милион години, за да се разложи на малки парченца по естествен начин. Стъклото се получава от силициев диоксид в смес с силикатите на някои метали. Това е аморфен материал без определена точка на топене и може да се рециклира до безкрай, без да се изгуби от качествата си. С рециклирането на 1 тон стъкло се спестяват 1,2 тона суровини – сода, пясък, фелдшпат. Счупените флуоресцентни крушки излъчват малки количества живак – един невротоксин във въздуха. Мокетите не могат да се почистят изцяло, а прахосмукачките не трябва да се използват за отстраняването на този вещества. Не използвайте такива крушки при лампи, които могат лесно да се повредят, особено в домове с деца или бременни жени. Ако все пак счупите една компактна кружка, спрете климатика, излезте от стаята за 15 минути и едва после започнете да почиствате помещението. Електрониките и други предмети от пластмаса, направени с поливинил хлорид, могат да изпускат фталати, които са съотносими с хормонални заболявания и безплодие. Пластмасата може също да отделят химикали във въздуха, като полибромирани дифенил етери, провокиращи невроповеденчески промени. Проветрете докато специфичната миризма изчезне. Редовно почиствайте с прахосмукачка мястото около компютрите, принтерите и телевизорите. Всички констатираме, че се водят тежки и много често жестоки битки за ресурси. Нуждите на човечеството нарастват. Искаме или не, трябва да действаме всички за ефективното управление на потреблението на енергия и вода. Веднъж разделени битовите отпадъци могат да бъдат рециклирани и повторно въведени в икономическия цикъл. Така че използвайте кружки с ниско потребление на енергия или използвайте технически решения за производство на енергия от фотоволтаични панели. Използвайте отоплителни решения с геотермални помпи. Разделяйте домакинските отпадъци за по-лесна обработка след събирането им.
В Силистра вече от няколко години има екологично депо, което ще успее да събира отпадъци за време от 25 години. Ако обаче населението събира разделно отпадъците и чрез прилагането на решения за повторно въвеждане в икономическата верига, експертите са изчислили, че депото ще се затвори дори и след 50 години. Модерно решение, изразяващо се в екологично депо, е в процес на изпълнение и в нашия окръг. В Чоканещ започва осъществяването му с капацитет за калибрирано съхранение за нуждите на окръга, което да достигне до 2037 година. Управлявайте питейната вода без да имате технически загуби. Местните власти изпълняват проекти, за да могат домакинствата да имат качествена питейна вода. Кълъраш има един такъв проект, който вече е започнал да осъществява целите си. Сега питейната вода в Кълъраш е с най-добри параметри на водата. Заедно с въвеждането, смяната и приключването на канализационната мрежа, цялата система е на мястото си. Така че е добре да помислим два пъти с каква вода поливаме в градината и каква вода пием. Какви напоителни системи използваме, така че да намалим потреблението от публичната мрежа или дори да я заменим с вода от кладенци. Приятели, щастлив съм, че имаме възможност заедно с господин Шева, председателя на фондация Вие Натура, да работим по този проект, защото и за нас, както и за вас, грижата за опазването на околната среда е жизненно важен въпрос. Protecția mediului înconjurător este o problemă de viață. Ние с вас живеем в една благословена от Бога страна, Долния Дунав. Și noi și dumneavoastră locuim în niște țăри binecuvântate de Dumnezeu. Радваме се на 4 прекрасни годишни сезони. Ne bucurăm de 4 anotimpuri minunate. На плодородна, богата земя. Ne bucurăm de un pământ foarte roditor. На най-голямата европейска, говоря след Волга, разбира се, река Дунав. Ne bucurăm de asemenea de unul din cele mai mari fluvii europene, vorbim de Dunăre. Щастливи сме, че все още дишаме чист въздух. Suntem bucuroși că încă respirăm aer curat. И искаме това да продължава и да бъде още по-добре запазено за нашите поколения. Și sperăm că acest lucru să continue și să fie păstrat la fel de curat pentru generații. Защото това е наша основна отговорност за бъдните хора. Aceasta este răspunderea noastră principală. И ние се надяваме не толкова да променяме света, като го застрояваме и презастрояваме, и като използваме и преизползваме природните дадености. Și noi nu trebuie să ne concentrăm numai la construi și la folosi și refolosi și reutiliza ceea ce ne-a oferit natura. А като се стремим да създаваме такава култура на отношение към природата, Și trebuie să ne străduim să formăm o astfel de cultură legată de natură, която да гарантира човешко отношение към нея. Să garanteze, cum să zic eu, comportamentul bun al omului față de natură. Това е крайната ни цел, в края на краищата с проекта, който ще работим с господин Шева. Acesta, de fapt, este scopul final al proiectului nostru, Защото се надяваме, care vom lucra împreună, че чрез обученията,
чрез информираността на хората. Prin educație, prin informarea И oamenilor. основно, чрез създаване на приятелски отношения на хора съмишленици от двата бряга на реката. Prin crearea de relații de prietenie între cei care locuiesc pe ambele maluri ale Dunării. За опазване на околната среда, ние ще постигнем нашите крайни цели.